VR е по-голям. Айде още един голям. Още един голям. Ето, на бръмбърчето. Хубав клен. Айде да го пускаме си ходи. Айде, изчезвай. Още малко. Оттам го извадих. Ето. Ето. Ето още по-голям. Този още по-голям. Много в цивилизацията. Кастове съм почнал да правя. Уча се. Оп. Там дялна е нещо големо, но това е скобар. Това направо се ковах. Както то скочи, така и аз го отскочих. Така, не е малко. Едро-кленче. Така и да ме обикаляш и да не ме обикаляш. Красота е. Фанал съм те вече. Така. Мачко. Не е от най-мечите, които фащахме днес. По-лесно. Много турмоз. Това. Хванахме още едно. Там на същото място. Това дето беше второто, но това дребното. Не е дребно, същия размер. Същия размер. Тук. По-дребно. Спокой се, ще пусна веднага. Попало в това. Ще живееш спокойно. Ето. Ето това. Хоп. Това е драгосък. Не се бори яко. Как е огънят. Тръска главата на борец. Ево. Заслужава да те пусне. Древен, но борец. Айде. Опа! Сега. Снимам. Защото не знам включих ли не включих ли камерата. Сега той е по-голям. Този DVR е по-голям. Направо си взе, когато не очаквах. Същия чишит. Същия размер. Айде.
Тук е при мен. Не така. Не така. Оп, също свобода. Как е хванато. Хубаво. Айде още един голям. Още един голям. Още един голям. То не е толкова голям, но и той е голям. Мале. Ето го. По същия начин, както другия на същото място. Ето го. Ето го маймуната. Ето. Ела тука. Ще ми щупи въдицата. Навиеме малко лъкното, когато се измори. На същото място. На същото място. Така. Ето го. Приготвяме кепа. С този къс кеп. Къде съм тръгнал за тия големи кефали, не знам. Тук. Опа! В кепа. Хубав е, хубав. Хубав. Не е толкова голям, колкото предишния, но явно там се събират. Така. Ето го. Хубаво парче. Не е толкова голям, но пак е екстра. Ето на бръмбърчето. Хубав клен. Айде да го пускаме си ходи. Айде, изчезва. Яката работа. На същото място, където лековах и предишния. Даже два тръгнаха. Я да видим дали ще извадим третия там. Още малко. Оттам го извадих. Ето. Ето. Ето още по-голям. Този още по-голям. Сигурен бех. Трети на същото място. Ужас. Така. Така. Мале. Бати звера. Това е същия размер. Тук в кепа. В кепа, маймуно. Така. Не се омотавай. Но те размотава после. Ето. И то се омота. Чато се вода тебе, ще видим какво ще правим. Ето. Страхотен клинчок. Трети на същото място.
Сега, четвърти. Играме за четвърти. Хайде, още едно кленче. Това е по-маничко, но пак сме доволни. Риба е. Екстра. Екстра. Стига бе. Така. Штръпкохири. Ще готно яко. Так му спрях камерата и пак стои. Чук. Много пауз. Много пауз. Е, това вече ме взе във въздуха. Направо на боксир го придърпах. И ги е напанало въдицата. Във въздуха ме затагат. Е така по-виждам какво се случва там. Нищо не се виждаш. И си хванат един път. Както си трябва.